Трябва да поговорим. Коя си? Трябваше да бъда. Моля те, Зора, в името на Бога. Не е възможно. Неродените от водата ще се родят. Когато уби майка ми, ти промени съдбата, Зоран, беше писано. Сега няма да се случи. Така е било писано. Какво искаш? Ти си наемник, Зоран. Дойде денят за твоята последна поръчка. Приеми и ще ти бъде заплатен. Със смърт. Слушам те. Ти си обречен. Душата ти е от друг свят. Скитник. Защо съм тук? Да прогониш тъмнината. Не можеш да разсъдиш тъмнината с тъмнина. Остела ни, Валис. Бях предопределена да го спра. Но ти промени всичко. Сега невестулката трябва да убие змията. Змията? Драко. Падналият ангел. За какво говориш? Има вирус на зло, който се намира само на Земята и е само между хората. От децата на Създателя се раждат врагопитено. На Земята има нов месия. Наклоняш тъзните в грешна посока. Не го ли спреш, ще дари душите ни на мрак. Липсата на вяра не е в твоя полза.
мислите могат да станат реалност. Не мисля за това. Това са моите мисли. И все пак не можеш да ме убиеш. Все още не. Не съм тук за отмъщение. Аз съм вестител. Защо аз? Не изпитваш привързаност, желание или надежда. Много се провалиха там, където ти ще успееш. Какъв е смисъла? Винаги ще бъда скитник. Ще получиш това, което търсиш. Покой. Имаш избор. Решението е твое. Избор? Нали не вярваш това наистина? Легатус евитас. Нека предположим, че се съгласи. Виж, ти бъркаш, като казваш, че нямам вяра. Не е възможно да мразя така силно, без да вярвам. Но имаш нещо, от което се нуждае. Ще помисля. Не си в позиция да поставяш условия. Нито ти да ги отхвърляш. Но... дори да приема. Как да го спра? Когато е необходимо, ще го разбереш. Помни, вие убихте месията на светлината. Време е балансът да бъде възстановен. Говориш с него. Някога. Мен не ме чува. Селестус. Искам да му подадеш. Когато ме зададе, знаеш, че съм отровен.